Опа, здравейте и привет на всички машинки! Добре дошли в най-новото видео на Bulgarian Tech Channel. Аз съм Face Днес съм ви подготвил една среща с една супер готина мултифункционална джаджа Asus Store AS6102T. Всъщност това е Network Attach Storage, или така наречения NAS, но рано комбинира в себе си доста работи. Може да измести вашия домашен DVR за IP камери, може да превърне телевизорът ви в смарт устройство, да играе ролята на домашен медия и още много други. Ако ви е интересно, искате да разберете какво може този продукт, останете с нас. Започваме! Побързахме и запаковахме устройството, а ето какво намерихме в неговата котия. Самият нас, разбира се, неговия захранващ адаптор, захранващ кабел, два лан кабела, диск с софтуер, книжка с инструкции, винчета за 2,5 инчови, винчета за 3,5 инчови дискове и разбира се винти скоба, с който можем да закрепим лан кабела на към стена или към бюро, към каквото ние желаем. Сега да погледнем самия NAS отблизо. Asus Store E6102T е, е мултимедиен NAS в средния потребителски клас. Той разполага с двоядрен Intel Celeron с тактова чистота от 1,6 ГГц и 2 ГБ DDR3 SOLDIM. Разбира се, устройството предлага използване на до 2 хард диска, като всеки един от тях разполага с така наречения hot swap дизайн и се поддържат както 2,5, така и 3,5 инчови устройства. Повечето портове, с които нас устройството разполага, са поставени от неговата задна страна. Най-отгоре забелязваме наличието на аудио, оптика, изход, един HDMI 2.0 изход, два eSATA порта, чрез които можем да закачим външни SATA устройства, две гигабитови LAN портчета, две USB-та версия 2.0, две USB-та версия 3.0 и разбира се мястото, където да включим нашето захранване. Отпред имаме още едно USB 3.0, светлина индикация за двете отделни LAN мрежи и Power бутона, чрез който включваме и изключваме нашето NAS устройство. От следващите кадри ще добиете впечатление за точните размери на e 6102 t а именно 163 мм, 108 мм и 230 мм. Теглото само на устройството, без допълнителните дискове, е 2 кг. Продължаваме напред с инсталиране на софтуера. Първата стъпка е да посетим сайта на Asus Store и да инсталираме Control Center. Тази малка програма е предвидена за осъществяване на връзка и контрол на нашето устройство. Сканираме локалната ни мрежа, към която е свързан NASA и след като той бъде открит, кликваме върху Uninitialized. Веднага в браузъра ни се стартира инсталатор, който стъпка по стъпка ще ни преведе през процеса на конфигуриране. Имаме One Click Setup или Custom, като аз лично предпочитам Custom. След като изберем име за нашият нас, потребителски акаунт, следват дата и час, мрежови настройки и разбира се конфигуриране на дисковете. В случая аз използвам два диска, всеки с капацитет от 1 терабайт и избирам инсталация в RAID 1. Секунди по-късно избраните от нас настройки са приложени и следват няколко стъпки до финала. Регистрираме нашето устройство в системата NASO Store, за да можем да използваме пълният му потенциал и остана само да изберем как желаем да го използваме като имаме предварително преконфигурирани приложения за Home Personal Use или Business Application. Както подсказва името, той е зареден с най-важните и често използвани приложения за един домашен мултимедиан сервер, докато бизнес е концентриран върху клауд и офисните решения. Можем да изберем и миксиран вариант между двете или нито едното от тях. В крайна сметка в последствие можем да добавяме колкото и каквито желаем приложения от Asus Store market след край на сетъпа се зарежда страница, в която трябва да въведем избраното от нас потребителско име и парола и ето, че вече сме в основния интерфейс. Преди да разгледаме обаче отделните функции, искам да обърна внимание на нещо специално – Asus Store Portal. Когато свържим нашият нас чрез HDMI към телевизор, монитор или дисплей с HDMI вход, на него се зарежда Asus Store Portal или приложението, което в началото ви споменах, че може да превърне телевизора ни в смарт такъв. Така изглежда интерфейса и както виждате той добавя доста функционалности. Имаме на разположение браузър, който ни позволява спокойно да серфираме из интернет, стига да закачим клавиатура и мишка към нашето устройство. Ако искате обаче да се отървете от излишните допълнителни клавиатури и мишки, можете да използвате дори вашият смартфон за цялостен контрол върху NASA. Необходимо е да инсталирате приложение, което е на разположение както за Android, така и за iOS. Виждате, тук имаме YouTube, Netflix, Twitch. Plex е тук и още доста други приложения, които можем допълнително да инсталираме, изтегляме и добавяме тук към нашия Asus Store портал. Лично на мен голямо впечатление ми направи Popcorn Time приложението. Именно то ни дава достъп до огромна видеотека, която е достъпна за гледане директно на нашия телевизор. Нужно ни е само достъп до интернет и разбира се свободно време, за да можем да се насладим на цялото това киноизкуство, което виждате тук. А сега се връщаме към основната веб страница за контрол на нашия НАС. Започваме с Access Control. И както името подсказва, тук създаваме и определяме достъп до отделните мрежови ресурси и приложения на различните потребители. Но в Activity Monitor получаваме актуална информация в реално време за използваните ресурси на нашия нас памет, процесор и други. Така достигаме до App Center или иначе казано Asus Store Market. Тук намигаме стотици приложения, чрез които можем да кастомизираме нашият нас изцяло според нуждите ни. Нека погледнем отделните категории при това набързо, тъй като приложенията са наистина много и няма как да отделим време на всяко едно. Без значение дали искате да използвате вашия нас като домашен медия сървър, да хоснете ваш блог, сайт, може би форум или да имате собствен mail сървър при това напълно безплатно, всичко това е възможно само чрез свалянето на съответното приложение от AppCenter. Приложенията, които виждаме в момента, можем да инсталираме директно на нашия ASUS Store портал, за който говорихме преди малко. Имаме на разположение достъп до най-популярните клауд услуги за бекъп и sync: Dropbox, Google Drive. Home Media Server пък събира всичко необходимо за нашата домашна видеотека и фонотека. Office Productivity тапа съчетава най-необходимите неща за нашия бизнес, Mail Server, OpenERP и така нататък. Security Tab и по-конкретно Servilia Center е безплатен софтуер и DVR за контрол над нашите IP камери. Web Hosting категорията включва Drupal, WordPress и още от най-популярните CMS системи. Както сами се уверихте, приложенията са наистина много, за това спирам до тук, като само искам да спомена, че за тези от вас, които искат, могат да пуснат дори виртуални машини на NASA, използвайки VirtualBox. Backup и Control Tab прави бекъпи от и към НАСА. Интегрирани са различни клауд услуги и допълнителни настройки за резервни копия на нашите данни. В Extender Device ще открием всички външни устройства, свързани към нашия NAS. boot донгали, Wi-Fi донгали, принтери или външни дискове. В File освен достъп до всички мрежови файлове, имаме и възможност за споделяне с линк. По този начин можем да споделим определен файл или папка, създаден човек в локалната мрежа или интернет, като можем да определим колко време да е валиден съответният линк. Една наистина удобна и поне често използвана от мен функция. В сервис настройваме различните услуги FTP сервер, macOS сервер, web сервер и много други, както виждате. Settings менюто може да настройваме почти всичко, но за мен интересна е функцията EasyConnect. Тя е поддържана от почти всички известни марки и рутери, като чрез нея автоматично се конфигурират различните портове за достъп до НАСА без да се налага да се логвате в самия рутер. Storage Manager показва състоянието на нашите дискове, използваното място на тях и ни предупреждава в случай, че има някакъв проблем с тяхното здраве. Така достигнахме и до медийните екстри на нашият NAS. Looks Good, Photo Gallery и Sound Good са приложения, които обединяват различните ни видеофайлове, снимки и аудофайлове в една голяма съответно видеотека, галерия или фонотека, която е налична на всяко едно устройство в нашата мрежа или дори извън нея посредством интернет. Има и вграден плеер и още много екстри, на които да се насладим. Допълнително на разположение имаме UPnP Media Server DLNA сървър, които още веднъж подсигуряват безпроблемното споделяне на файлове между различните устройства в нашата мрежа. Накрая няма как да минем и без Plex. Предполагам, че не е нужно допълнително обяснение, само ще отбележа, че в момента той е един от най-популярните и най използвани медийни сървъри в света. Така, че ако сте свикнали или предпочитате да използвате него, няма да имате нужда от показаните преди малко Looks Good, Sounds Good и Gallery. Ето ни на финала на нещо дълго, но пък за сметка на това надявам се образователно видео. Тук е момента, в който ще спомена и своите впечатления от тествания i 6102 t Започвам с плюсовете. Сами видяхте опростен инсталационен процес, а потребителски интерфейс е удобен и лесен, като по този начин той е подходящ дори и за хора без опит в нетворк администрирането. Номер 2 е големия брой приложения, допълнително разширяващи възможностите на NASA. С лекота той може да измести различни устройства от нашето ежедневие, като IP DVR, домашен сервер и все то за смарт телевизия. Говоряки за смарт телевизия, Asus Store портал е приложението, което вдъхва живот на всеки един дисплей. Native саппорта му на Google Chrome го правят и Stadia Ready, което ще рече, че след няколко месеца, когато стартира Cloud Gaming услугата на Google, единственото, което ще трябва да направите е да свържете вашият нас към вашия телевизор, дори и той да не е смарт, и готово. Вече можете да играете Cloud Gaming игри. Голямата скорост на трансфер и двете мрежи го правят изключително подходящ дори за голям брой хора. Съпорта на Windows, Mac и Linux допълнително разширяват възможностите му. Но едно от най-важните неща, които трябва да се когато си купуваме нас, си остава неговият шум. i 6102 t използвах в продължение на две седмици, редом до моето PC в стаята, в която спя. Искам да ви кажа, че дори при трансфер на големи файлове и 4К гледане на видео, устройството остава наистина, наистина тихо. Допълнително, през софтуера можете да изключите всички лет светлини отпред през нощта, за да няма отблясъци и това да ви дразни. Стигнахме и до недостатъците. Преди малко споменах, че i 6102T всъщност е 4K плеер и освен това има HX265 encoding. Но ми направи впечатление, че когато пусна 4K видео с HX265, от време на време картината замръзва и насича. Това се дължи на по-слабия хардуер, така че ако искате да използвате NASA си основно за 4K и HX265, ще ви насоча към по-големите модели от серията на ASUS Store. Ето и мястото, в което ще споменем цената. AE6102T може да закупите за сумата около 600 лева. Като ако планирате да си купите DVR или примерно да превърнете някой от телевизорите си в къщи в смарт, със сигурност бих ви препоръчал да вземете това приложение, а, това устройство, извинявам се, тъй като по този начин ще имате всичко събрано в едно на наистина достъпна цена и може да спестите и пари. Това беше всичко от мен за днешното видео. Надявам се да ви е било полезно. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, не забравяйте да се абонирате за канала и да натиснете камбаната, за да не пропускате нито едно от нашите бъдещи видеа. Последайте ни в социалните мрежи, където ежедневно качваме различни новини от света на технологите и хардуера. Аз съм Facebook Fire, вие гледахте Blogger Tech Channel, чао и до следващия път!